Здравейте, това е една проба. Искам да проверя работи ли системата, тъй като днес желая да направя едно директно предаване. По някое време ще го направя, може би преди обед, а може би и след обед, още не съм решил. Искам да видя как нещата ще потръгнат. Тази система не се вижда подходяща за много неща. Трябва да се използва програмата. Аз още не съм достатъчно добре развил. Сега, трябва да се проба на звука. Ах, е болката ми. Това е болката ми, защото иска ми се да е ясно, да се говори, да се чува, обаче общо взето нещата така USB, не? Това е на камерата май. Спирам до тук, за да видя какво ще се е получило.